Здравейте на всички, аз съм Thunder Miki и започвам менеджер мод с Левски София. Първият ми матч е срещу Чавдар Етрополе. Отбора не е за подценяване, бих казал аз. Реших аз да започна да стигам на FIFA, ще стигам цели мачове. Да, и започвам. Това е моят първи матч и надявам се да не се изложа. И преди съм играл също така един гол в хавка за късмет. О, какъв гол. И преди съм играл също Чавдар Етрополе. Бил съм ги на 0, но не, разбира се не в този турнамент, защото както виждате съм го започнал пред вас. Не съм много добър коментатор, така че не очаквайте много добро коментиране от моя страна. И 1-0. Също така забравя да кажа, че не съм и голям опор на FIFA. Просто вкараха. Сега, шанс за Левски. Удар към вратата и гол! Той цяло в 6-та минута определено ги наказа. И това доказва, че не трябва да се подценяват. Вижте само. Не стана. Добре си я насочи топката. Съжалявам, ако не познасям някой имена на играчи правилно. Коригирайте ме. Така тук, може би, грешката беше изцяло моя. Резултата на матчът започна много интересно. Не си давам изобщо азор. Ще почна като съм притиснат до стената. Това ще рече, когато е 2-1, 3-1, нещо е такова. Иначе за момента не си давам зор, защото просто няма смисъл. Съжалявам също така, ако има и лак, просто нуждава се от инсталация на Windows. Майсторско отнета топка. Възможност за Левски. Топката отново е в цяло, който може за втори път да ги накаже. Удар към вратата. Какъв пропуск, дами и господа. Добро включване. О, отстранена вратара на Етрополе. Сега ще пробвам нещо. Топката е в Тони. Отново така. Шанс. Ми удар. Към тонката. Удар към вратата! Трети. Неуспешен. Ще спита отново. Удар към вратата! Четвърти неуспешен, дами и господа. Пешото. Общо. И той най-много ще играе тази игра. И Цветков. Тук е в Тони. Цветков. Тасески. Удар към вратата! Каква гледа! Има шанс да допълни. Тони. Цяло. Удар към вратата! И спасена. Тасески много лоша гледа наби. Левски 7 шута. Етрополе 1. Не е много добре това. За Етрополе. Коридорче. Тони. Има шанс да коригира грешките, които направи няколко пъти. И Цветков в 30-та минута вкарва. Номер 19. И клипът нещо прекъсна. Матчът продължава. Понеже така си оправих това, бутона, с който пускам клипа и спирам, ми е близо до контролите, но сега го смених това нещо и вече няма да пречи. Надявам се. Не изпуснахте много, както виждате. Но вече забелязах, иначе цял матч чахме да изпуснем. Отново съжалявам за тази грешка, която допуснах от моя страна и сега е време да се стегнем. Майсторско отнета топка. Възможност за сините.
Пиляна. И както ви казвам, не си давам много зор. Но ако ми се отвори възможност, не пропускам. Много добро. Искам да сменя играчите, но и това се получи. Добре. Тасиски. Има шанс да коригира грешката си. Тасиски. Какъв гол, дами и господа! Как видя точно до вратата? Да, Тасиски. Деви си там. Уникален гол, резултатът е 3-0. Май Левски ще ги има в топ реализаторите. Определено. Много добро начало, бих казал аз. Сега второто по време. Дано отново се представим на такова ниво. Мисля, че този матч между ЦСКА ще свърши 2-0 в полза на ЦСКА. Сков! Може би, ако Тасиски мисля, че това беше на мястото на червеният играч, щеше да има още едно голово попадение, но да си даваме много зор с тези голови попадения. Резултатът е 3-1. Такъв обрат от наша страна, разбира се. Тасиски 100% пасова. Това е направо перфектно. О, добра глава, наистина. Добре се представи. Само да беше, но така. Но по-точно да беше бил, смисъл да си беше избрал друга цел. Възможно за сините. Реализират още един гол. Цветков. Удар към вратата и така голяма грешка. Мисля, че другия път трябва да се приближа повече. 3-1, 55-та минута. Изобщо не съм притеснен, бих казал. Така. И имаха така възможност, но я попиляха. Кофти ми я даде, тъмън си бях харесал коридорчето. Това разиграване не се получи добре. Топката избита в тъч, полза на Етрополе. Смяна или за Славчев. И тъчът беше леко тъпо отигран, просто от нас страна тъпо отиграване. Мисля, че тъч е в наша полза, но като гледам не. Къде му я пати, бе? В повечето случаи подавам, но този път мисля да изчиста. Пламен Илиев не прощава, дами и господа. Възможно за Левски. Тасиски. Удар към вратата и гол! Втори гол за Дарко Тасиски, 69-та минута. Колко така добре отиграна беше тази атака. Епизода 4-1. Възможност за Тасиски да прави своят хет-трик. Какъв гол отново! Да, ако Тасиски да прави хет-трик, направо публиката на Левски на крака. 61 минута. Поколебах се за момент, но просто голът си беше красив. Какъв матч, дами и господа. Почнахме така несигурно в първите минутки, но после се развихрихме, без да си даваме зор изобщо. Това мисля малко защитата да стегнем. Така. Няма дуспа. Коридорче. Засада, определено имаше засада. Която дори с просто ко човек можеше да забележи. Не опонирам. Топката е в Цветков. Този път Цветков ще му успее да вкара своя втори гол.
И го прави! Цветков в 80-та минута не пощава. 6-1. Просто матча върви перфектно. Повечето играчи на Левски ще са в топа на реализаторите, според моите изчисления. Тасевски един определено стилен мач за него. За първ път Тасевски толкова активен в моите мачове. Друг път повече Цветков и Цалво комбинират умения. Но този път Тасевски наистина се включи добре. И мисля вече по-честа игра с него. Възможност за ето поле. Избихме в корнер. Но поне не ни вкараха, което е добре, им устройва напълно. Смяна мисля, че имаше Почански за него. Възможност за ето поле. Има 2 минути. Поне Левски карат още един гол. Ето. Цветков. Удар към вратата. Цветков! Хет-трик Цветков! Какво да ви кажа, дами и господа, 90-та минута. 7-1. Какъв матч, просто какъв матч. Левски определено този матч се представят на ниво. Просто се гордея с този отбор и че игра с тях менеджер мод. Турнамент по-скоро. Какво добро представяне. И това е краят на матча. Тасевски. Дарко Тасевски и Цветков наистина единствен матч. Тонката също помогна. Доста. Само 1-0. Тасевски 9,80 оценка. 7-1. Просто перфектно завършване на матча. И какво ви казах, дами и господа? Това беше всичко от мен, тъндърники. Надявам се, че матчът ви хареса. Очаквайте нов епизод от мен скоро. Чао!